Здравейте! Темата на днешното видео ще бъде разделени от известно време. Има ли смисъл да се надявам, че отново ще се съберем? Много от вас ми пишат, че сте имали много хубава връзка за дълъг период от време и независимо поради каква причина тя е приключила. И от няколко месеца сте разделени и се чудите, има ли надежда отново да започнем от начало, да се съберем, всичко да бъде както преди. И днес реших да направя едно видео на тази тема. Пак казвам, с обикновените карти гледането е строго индивидуално. Трябва ми описание на човека, но ще опитаме, ще направим едно общо четене и който се припознае, харесвайте, споделяйте, последвайте ме. И така, нека да започнем. Ще наредим отново и на вас, и съответно на вашия партньор. Избирам едно конкретно описание. Да видим първо на вас. Има ли смисъл да се надявате, че отново ще се съберете? Могат ли нещата да бъдат отново както преди? Има ли смисъл да се надявате, че отново ще се съберете? Могат ли да бъдат нещата както преди? Я да видим какво ще покажат картите сега. Да видим първо ще наредя на вас и съответно след това на вашия партньор. Така. Честно казано, вие мислите, че надявате се, искате, но мислите, че нещата няма как да бъдат както преди. Определено мислите за този човек, но в момента, как да кажа, малко сте му ядосани. Поведението му показва, че нещата категорично са приключили и вече не може, не може да бъдете отново заедно. Но искам да ви кажа, че истината не е точно такава. Този човек, вероятно, не знам поради каква причина, каква е вашата ситуация, но това, което виждам на тези карти е, че човекът е наранен и вероятно е правил някакви опити през този период, в който сте били разделени, отново да бъдете заедно, но дали от, как да кажа, от недоразбиране от ваша страна, той е казал нещо, вие дали от високомерие, дали нещо сте отговорили и някак си се е получило някакво недоразумение от тези разговори. Тоест, вие сте разбрали него погрешно, той е разбрал вас погрешно и да кажем, че този човек е останал с впечатлението, че вие не искате да бъдете с него или не можете да вземете категорично решение. Тоест, отношенията ви са стигнали до такъв етап, че всеки ваш разговор не се провежда нормално, а се стига до конфликт. Затова този човек в момента се държи по такъв начин, че нещата категорично, че е продължил живота си напред. Съответно, че нали, вече не сте част от живота му и няма шанс да се съберете. Но истината не е такава. Той го показва това нещо пред хората, дори пред вас. Опитва се дори себе си да, как да кажа, да залъже, че е така, че живее вече добре, че ви е забравил, но истината не е такава. Въпросът е такъв, че чисто емоционално този човек още ви обича. Все още иска да бъде с вас. Но на този етап виждам, че
дори да се видите, дори да разговаряте, дори вие да предприемете някаква крачка, отново ще има, как да кажа, ще има недоразумение, когато си говорите, ще има едно натякване, ще има едно, как да кажа, ти си направила това, ти си направил това. И в крайна сметка, все още на този етап, поне близкия месец, не виждам, че ще можете да бъдете заедно. Но като цяло, искам да ви кажа, че този човек все още има чувства към вас, все още има емоция, все още не ви е забравил. Но просто явно, пак казвам, не знам каква точно е вашата конкретна ситуация. Я да наредим на него да видим. Има ли шанс да се съберете отново? Шанс да се съберете отново. Ами да, ето пак се повтарят тук картите. Дори да разговаряте, пак ще имате конфликт, разговора няма да премине гладко. Дори да ви се иска, да се надявате, просто да, определено още сте му на сърцето, определено още ви обича. Иска му се да разговаря с вас, но някак си знае, че дори да говорите, пак няма да се, как да кажа, няма да чуе това, което иска, или съответно той очаква действия от ваша страна. Очаква да му кажете, че го обичате, че искате отново да бъдете заедно, да започнете от начало, както казах и преди това. Проблемът е такъв, че той мисли, че имате отношения с друг мъж, не знам поради каква причина. Мисли си, че се колебаете между него и още един човек и вероятно, че сте избрали другия човек. Но ако питате мен, тук виждам, че близките 2-3 месеца все още има желание от двете страни, от ваша и от негова, но някак си това събиране е празно. Как да кажа, дори евентуално, което е малко вероятно, да се разберете и да се съберете. Някак си тук виждам, че до 3 месеца просто нещата, как да кажа, ще бъдат много трудни, няма да, как да кажа, няма да бъде така, както си го представяте, гладко и действително дори двамата да си кажете да, забравяме всичко и започваме от начало. Просто, как да кажа, нещата няма да се оправят напълно, ще има пак караници, натяквания и така нататък. Но в крайна сметка искам да ви кажа, че има шанс. Тук нещото, което трябва да направите е просто да се умеете, когато разговаряте с този човек, не да си натяквате какво е било преди, а да се опитате да забравите и наистина да започнете от начало, ако искате отново да имате отношения. Това видях по тези карти. Ако видеото ви е било интересно, последвайте ме, споделяйте, харесвайте, а за лична консултация пишете ми на лично съобщение. Хубава вечер!